В днешното видео ще направим втора част на рождените дни на броулерите от Brawl Stars. Но преди това се абонирайте за канала и оставяйте един лайк на видеото за още такива видеа. Може да използвате моите кодове в G2A и OZONBG, ако искате да подкрепите мен канала ми. И нека започваме. Първият герой е Dynamite и неговата рождена дата е 13 февруари. Вторият герой е Спайк и неговата рождена дата е 3 януари. Третият герой е Санди и неговата рождена дата е 12 декември. Четвъртият герой е моят любим герой Бул и неговата рождена дата е 10 октомври. Петият герой е Ел Примо и неговата рождена дата е 9 ноември. Шестият герой е Перал и неговата рождена дата е 26 март. Седмият герой е Рико и неговата рождена дата е 18 март. Осмият герой е Байрон и неговата рождена дата е 18 септември. Деветият герой е Чарли и нейната рождена дата е 1 ноември. Десетият герой е Мелоди и нейната рождена дата е 25 август. Хора, това мисля от клипа, надявам се да ви е харесал. Може да използвате моите линкове и до следващия клип. Айде, чао!